За пингвина ще ви кажа, никак не обича плажа, нито слънчо с лъчите, да му свети в очите. Той обича за закуска, леден сладолед да хруска, с шейна да се пързаля, в преспите да се търкаля. Верно, доста смешно ходи, щом реши да се разходи, но е най-добър пловец и в риболова спец. На студа е почитател, а снега му е приятел. Нали е в Арктика роден, студен е всеки негов ден.